с любезното съдействие на две колежки. Начало. Давай сега втора фигура. Първа фигура. Внимателно гледайте, момчета. Так, риба се казва това. Втора фигура. Не знам името. Как се казваш? С малките пръсти. Там другото. Така. Това. Трета фигура. И понеже едната колежка леко се ката, изпусна фигурата. Така пак отиваме на риба, по другия начин го вземи този път. Така де? Така. Давай, да. И отдолу. Значи въртите три фигури, момичета. Има още фигури. Много са ни рошеви конците и не се получава много, но това е положението. От тук тия две. Така. И отвътре. Давай, хвани го сега така, както го направи. Ако го изкарам от тук. Изкарвай. Изкарвай нова фигура. Така. Тук ми ще само опъни. Обаче... Само опъни. Не е опъне, през дупката трябваше да се изкара. През дупката, ма е толкова не се връзват тия другите. Не, представя средната, хващаш от страни. Така? И нагоре. Нагоре. Калпс ни е конеца и ето. Обаче сега... Много се замота. Вече не мога да разделят. Абе, още взето е това с фигурите. Да. Точно ще се връща. Разбира се, аз съм много по-добър и сръчен, но... Това е материалът, с който работим. Айде, чао.